Къде си, Рокси? Здравей. Здравейте, приятели, аз казвам Рокси. И сега ям покебол. Или нинджа бол. Или нинджа бол. В нинджа бол, така се казва и ресторанчето. Взехме различни неща да опитаме. Рокси си избра сама какво да включва нейната купа. Аз си взех някакво, не знам, пиле по-индийски с сос, а за Марти рибатон с едамаме, папая, авокадо, краставички, морковчета и едни зелени водорасли, които така не ги запомних как се казват. Харесва ли ти, мама? Да, много се. Радвам се. Рокси? Да. Имаш и предизвикателство. Да. Да пробваш този bubble tea чай. Да видим дали ще ти хареса. Аз съм го пробвала вече. Със същия вкус ли? Пробвай да видим. И да споделиш на твоите приятели дали ти харесва. Днес исках да взема от балончета. Много е хубав. Радвам се, Марти. Ти как се справяш с твоята купа? Нещо не искаш май да ядеш. Я ме погледни, кажи здравейте, приятели. Здравейте, приятели. Харесва ли ти? Колко даваш? Колко даваш от 1 до 10? Ми, мамо, искам да ти кажа, че може и над 10. Може и над 10. Ами тогава трябва да го изядеш. 60. 60. Чак 60. Моето почти свърши. Много е хубаво. Хора, аз да се припаднах за... Не мога да мъртам само глава, само устата ми. Добре, значи, щом работи устата ти, почвай да ядеш. И обстановката е много хубава, има и климатик. Разкошна е. На Рокси също почти си е изяла, браво. Аз почти свърших също. Много е вкусно, даваме 10 от 10. Ти, Рокси, как оценяваш? 10 от 10. 10 от 10, браво. До сега не сме попадали на лоша храна, нали? Голем сме късметли. До скоро, приятели! Рокси, кажи ти довиждане и до нови срещи. Довиждане и до нови срещи. Абонирайте се за моя канал, слагайте много вдигнати палчета. До скоро!